Както ви анонсирахме преди малко, ще говорим за едно разследване, което направи BTV от вчера в централна емисия новини. Знаете за това, че Петър Нанев работи по един случай. Има ли злоупотреби за милиони във ВМА? Ето на този въпрос търси отговор нашият колега Петър Нанев, който вече е при нас. Добро утро, Пепи. Здравейте. Ако искате първо да видим репортажа и част от него, който ще бъде излъчен в BTV репортерите, след което да продължим темата. С детайли, подробности. Окей. Вие сте домакини. Прикрит договор за наем. Никакви форми на контрол. Индикатори за измама. Приватизация отвътре. Необяснимо бездействие. Това, което чухте, са фрагменти от вътрешния одит, направен във Военно-медицинска академия от Министерството на отбраната в средата на миналата година. И по-специално от заключенията на проверката, засягаща взаимоотношенията между ВМА и една частна фирма. Дружеството Дермаприм работи на територията на клиниката по дерматология във Военно-медицинска академия. Взаимоотношенията между частната фирма и голямата държавна болница открехват завесата към проблема с българското здравеопазване и изпълват с конкретно съдържание клишето за боледуваща система. Вглеждайки се внимателно в стотиците страници на държавната проверка, откриваме любопитни неща. Всичко започва през 2004, когато ВМА и Дермаприм сключват договор за медицински услуги. Тогава началник на Военно-медицинска академия е генерал Стоян Тонев, дерматолог по специалност. Днес на върха в българското здравеопазване, председател на ресорната парламентарна комисия, депутат от ГЕРБ. На какво основание подписахте този договор? ВМА няма право на доболнична помощ. Тя няма право на GP-та. Така. По този начин болницата се лишава от около 8 милиона 2004 година. Приходи за нейна сметка. Да. В момента се лишава от 12 милиона. Тоест, вашето основание като директор на ВМА да подпишете договор за специализирана извънболнична помощ с Дермаприм ООД групова практика... Конкретно говорите? Да, конкретно говоря. Е с цел болницата да не губи средства, които могат да дойдат от извънболничната помощ и да не загуби кадърните си кадри в... Точно така. Ето какво обаче установява държавната проверка. Приходите на клиниката по дерматология между 2007 и 2014 година са в размер на 2 милиона и 100 хиляди лева, а разходите са за повече от 12 милиона лева. Казано с прости думи, през последните 7 години ВМА инкасирала загуба за над 10 милиона лева от клиниката по дерматология. Одиторите са категорични, че този резултат се дължи на неразграничимостта между разходите за клиниката и тези за естетичната дерматология на фирма Дермаприм. Настоящото ръководство на ВМА също потвърждава това обвързване. Можем ли да стигнем до заключението, че най-просто да го кажем, с публични и държавни средства правим един частен бизнес? Т.е. приходите отиват в фирмата, разходите отиват за сметка на държавата и на военна болница? В крайна сметка така се получава. Отричате ли, че клиниката по дерматология... Неправилно задавате въпроса. Аз не отричам, аз имам твърдение. Господин генерал, отричате ли, че клиниката по дерматология, венерология, алергология към ВМА е с загуби за милиони левове? Имате предвид в сравнение с коя? Господин генерал, отричате ли, че клиниката по дерматология, заявяваме алергология към Военно-медицинска академия Военно-медицинска е с загуби за милиони левове? Отричам, че е за милиони. Вие говорите за финансови загуби, а не за загуби по отношение на здравето на хората, което е по-важно. Всъщност, началник на клиниката по дерматология е професор Мирослава Кадурина. Безспорен специалист в тази област. Специализирал е в Германия, Швейцария, Франция, Съединените щати. Генерален секретар е на Европейското дружество по лазерна дерматология. Тя притежава 84% от Дермаприм. Фирмата, чието разходи според Министерството на отбраната са отчетени като разходи на клиниката, която тя ръководи във военна болница. Тоест, както пише в доклада, разходите на фирмата се покриват директно от бюджета на ВМА, който пък идва от бюджета на Министерството на отбраната, който пък идва от нашите данъци. Професор Мирослава Кадурина не пожела да застане пред нашата камера. В писмото, което ни изпрати, тя публикува отговорите на нашите въпроси. Също така прилага и решението на Комисията за конфликт на интереси от август 2014 година.
според което Комисията за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси е прекратила производството по сигнал против ръководител на катедра дерматология и венерология към ВМА, професор доктор Мирослава Кадурина. Одитният доклад на Министерството, който обхваща годините от 2010 до 2014 обаче, отчита, че частният интерес на професор Кадурина не е деклариран, въпреки че Законът за предотвратяване на конфликт на интереси го изисква, тъй като тя е цивилен служител именно в Министерството на отбраната. Петър Нанев при нас. Колко милиона? Са източени. Това нещо трябва да го установят институциите. Сега, всичко, откъдето тръгва нашето разследване, идва от един доклад на вътрешния одит на Министерството на отбраната, който е категоричен, че всички разходи, направени в клиниката по дерматология, са напълно слети и неразграничими от разходите, които са направени от частната практика и груповата практика, която работи на територията на Защо не видяхме тогава Министерството на отбраната? Те говориха ли пред теб? Много интересен е този въпрос. Нали не се съмнявате, че сме потърсили мнението на държавата, в частност на Министерството на отбраната, за коментар по всички заключения, които аудиторите, техните колеги са направили. И това, което ни отговорих от Министерството на отбраната, разбира се, отказаха ни разговор пред камера и интервю, дадоха ни ето този грандиозен текст. В едно изречение. Едно изречение, не. Три изречения. Уважаеми господин Нанев, във връзка с вашата молба са двете изречения. Грандиозният коментар на Министерството на отбраната е, че в резултат на този одит Министерството е предприело необходимите мерки и договорът с визираната фирма не е подновен. За мен това е договорът малко... с фирмата, пак да кажем, на кого обаче? Фирмата на Мирослава Кадурина, където също така... Дермаприм. Дермаприм, да. Дермаприм. Това е абсолютно публична информация. Ние просто си направихме труда да видим на кого е тази фирма. Защо тя не е декларирала частните си интереси? Този въпрос не е към мен. Това, което аудиторите твърдят, е, че тя като цивилен служител на Министерството на отбраната, те се облягат на закона аудиторите на Министерството на отбраната, че тя като цивилен служител на Министерството на отбраната е трябвало да декларира този свой И нещо друго ми направи, интерес. Пепи, впечатление, тъй като прочетох внимателно това, което си написал и което ще бъде излъчено в твоя филм, BTV репортерите. Имало е сигнал за конфликт на интереси, доколкото знам. Как приключва обаче проверката по този сигнал, защото ти не вързваш фактите много ясно и точно. Точно това ни е изпратила в един от отговорите си професор Кадурина, че сигналът срещу нея в Комисията за конфликт на интереси е прекратен от август 2014 е този сигнал. Тоест Комисията за конфликт на интереси не е установила такъв конкретен. Тук вече се получава разминаването между закона, който аудиторите цитират, и позицията на Комисията за конфликт на интереси. Само, че е важно едно друго разминаване. Пак питаме за парите. Тези пари къде са отишли в такъв случай? В чий джоб са изтекли? Вижте, ние сме събрали фактите. Фактите са такива, че това, което направихме ние, следва и парите. Нали? Едно от основните признаци на журналистиката. Машини за стотици хиляди левове, лазерни, които лекуват, които са за естетична процедура медико-козметични услуги, вкаране на бръчки, разкрасяване. Да, така държа да отбележа, че позицията на засегнатите страни твърди също така, че тези машини лекуват и тумори на кожата. Но друго интересно нещо, което така ние успяхме да установим и хората и зрителите не видяха сега в този много кратък откъс от филма, всъщност има много интересни връзки, които ние установихме между генерал Тонев и професор Кадурина, които, разбира се, зрителите ще видят. Предполагам, че аудиторията е достатъчно интелигентна, сама да може да прецени къде е истината. Ние сме събрали абсолютно всички гледни точки и не сме лишили никого от възможността му за коментар по темата. Връзки, докато генерал Тонев е бил изпълнителен директор, ако правилно цитирам. Началник на ВМА, така ли? Да. В този момент имало такива връзки. Да съвсем просто да обясним схемата обаче. Клиниката по дерматология, която е към ВМА, е с затихващи функции, но пък една друга клиника частна просперира. Аз така го разбирам поне. Това, което са написали аудиторите, така излиза. Така излиза. Сега, те твърдят, че никъде няма подробен журнал на пациентите, преминаващи през Дермаприм. Не видяхме така също и в стотиците, да не кажа хилядите страници, които прочетох, не видяхме ясни обосновки от началника на клиниката по дерматология,
към началника на ВМА, когато началника на клиниката по дерматология е искал закупуването на нова апаратура, на нови Защо му части. отказвано? Не има отказвано. Просто с едно изречение е написано: моля за клиниката, за нуждите на клиниката по дерматология да се купят тези части, тази машина, така след което тази резолюция е одобрена. Това са едни детайли. По-интересното в случая на мен, което най-много ми прави впечатление, след така доста подробен одитен доклад и изключително критичен. Това бяха едни фрагменти, индикатори за измама, приватизация, отвътре прикрит договор за наем. Министерството на отбраната коментира с едно изречение всичко това, което... Политически протекции, евентуално шапки, чадъри. Този въпрос, вие предполагам имате възможност да го задавате доста често. Фактите са следните. Господин Тонев в момента е на върха на българското здравеопазване като председател на Здравната комисия в парламента. Но ще търсим и неговия коментар. Пепи Нанев с неговото разследване тази неделя в BTV Репортерите след новините. В 7 ще гледаме с интерес и ще продължим темата със сигурност.